Хасково съм, събота е и както ви обещах съм на Honda Fest 2026. Я да видим какво са ни приготвили организаторите. До мен е Радослав, един от организаторите. Ради, какво да очакваме и за коя поредна година се провежда феста? Национална Honda среща се провежда за трета поредна година. Този път домакин на събитието е град Хасково. Община Хасково е наш партньор и сме много благодарни, че успяхме да го проведем точно на площада в града. Има силен интерес и очакваме да видим много хубави автомобили, да има много игри, забавления за всички, за малки и за големи. Предстои да видим как ще завърши край на деня. Нека видим! До мен е Кристиян. Кристияне, какво си правил или по-точно какво не си правил по колата? Въпросът е точно какво не съм правил. Може би това, което не съм направил е, че не съм и купил още 4 семислика, да мога да я качим една едно, да я пробваме. Но като силовия тунинг имаме даунпайп, имаме ремап на целия двигател, около 380 кони и 570 нютона. Имаме интеркулер, турбопътища, зверска машина на предно предаване. Едно. Чакай ни. Една от 15-20 бройки в България е тук при мен. Специфична е, интересна е, а до мен е Владо, който ще ни разкаже защо избра точно тази Honda. Здравейте от мене, това е Honda Ridgeline, произведена за американския пазар. 3.5 VTEC V6, 255 конски сили, атмосферен двигател. Странното за този автомобил е, че не е на рама и с ресьори, а е с окачване, независимо окачване, както SUV. Вози страшно комфортно, товарносимост 500 кг, което е по-малко от тези с рама, но е изключително практичен. Избрах го, защото товари, защото носи 5 човека без проблеми, багаж, риба, човек може да се разхожда, да прави приключения. Изключително практичен автомобил, като швейцарско ножче. Швейцарска точност, швейцарска прецизност. Повъртях се, разгледах и пак стигнах до Ради. Ради, какво е това? Това е един изключително рядък модел на Honda CRX с стандартния двигател 1.6, само че с модификации. Има една доста солидна турбина, която позволява на автомобила да развие 288 конски сили с 320 Нм. Има модификации по двигателя, по скоростната кутия също, по окачването, по спирачната система. Абсолютно всичко би било по-лесно да каже какво не е направено по него, отколкото какво е направено. Там има една мадама. Айде да видим и нея. Оп. Так, какво виждаме тук? Мадама от Плевен. С Honda. С Honda, разбира се. Защо избра Honda? Защото е страст, мечта и беше любов от пръв поглед. За коя поредна година си тук? За първа. А до година? Задължително. Так. Моята татък е едно цирли. Айде да го снимаме, искаш ли? Айде. Може и показването да е грешно. Симпатягата до мен си го измъкнах оттам, защото нещо се е случило и не е успял да влезе на паркинга. Обаче сега ще ни разкаже какво е паркирал тук. Паркирал съм Honda CR-V трето поколение преди фейслифта. Добре познатия мотор двойка бензин, 150 коня от R серията. Какво очакваш? За коя поредна година си тук? Втора поредна година. На Honda национален събор. Със същата кола. Супер! Купих тук му някъде месец. След месец. И дойде. И дойдох, да. Ето, Honda е любов. Ето тук този ще го търся. Алалев. Къде е Алалев? Къде е Алалев? Ако някой го намери да ми звънне, търся го и аз. Ето го Алалев. Намерихме го, преди вас го намерих. Здрасти. Здрасти. Какво е това? Много е правено, много е пипано, интересно е. Какво прави? Какво може? Какво може? Забавление най-вече. Автомобил е само за това пригоден. Civic 5-та генерация, двигател от Honda Accord, турбо, седалки от Civic 7 Type R. Друго, какво да ви кажа, не знам. Колко дига? Ограничение 212 км да не дига повече. Но сравнително бърз, да кажем, за късо разстояние, под 6 секунди 100 км. 0-100 под 6 секунди. Какво повече да иска човек? Ела да я видим вътре.
Оп, елате да видим едно малко шарено бомбонче. Дали колата или жената, не знам. Здрасти, какво имаме тук? Здравей! И имаме една слаба хондичка, но пък с много интересен външен вид. Ами, обикновенно казват, че колата и жената си приличат. Ти дали се приличаваш на твоята Хонда? Може би да. Слаб ли ти е двигателя? Понякога. Така като те гледам, не. Не мога да намеря собственика. Има златно, има жълто, има синьо. Искам да разкажа, няма го. Няма как, като ги видя, че сте събрали толкова много да едно място, да не ги питам какво става, къде сте, какво ще караме. Какво е това? Откъде идваш? Отдалече идваш? От Казанлък идвам. Казанлък. Какво има тук? Специално дойдохме за националната Хонда сбирка. Да покажем малко олдскул хондичка. Виждам затъмнен челен прозорец. Как се справяш с полицията? Как се справям с полицията? Ами, много добре, разбираме се. Разбират, добри хора са полицаите, не са лоши, всичко има наред. Хубави момчета винаги поздравят. Да. Какво е правено, освен фолиото, разбрахме, с пропускливост 100%. Друго? Един от главните ми майстори е тук. Заповядай да кажеш. Заповядай. Няма как да кажеш на мъж, че му е хубава колата и да не я презентира арабийската. Ами, никой не харесва стокови жени и стокови коли. За това, какво е правено тук? Да обобщиме пак, колата има друг компютър. Спортно окачване, спускателна система, смукателен колектор, тия разпънки за стабилност. Отделно имаме по-големи спирачки монтиране, а като модел, като модификация 89-та година. Много интересно, че има климатик, стъкла, огледала, люк и... И какво прави на задна? На задна, ето какво прави. Само готи. Гледайте са. Оп. Новата Панамера пасти да яде. Тук има един, дето има странична треска, обаче няма как да избяга. Какво караш ти? Хонда карам, какво да карам? Айде, покажи какво караш. То не е за показване. За показване. Но... Civic 6 купе, 98 година. Какво прави? Нещо специфично, интересно? Прави? Всичко. За пари. В едно мое предишно видео казах, че Porsche са с най-верните клиенти, обаче тук имам един човек, който притежава трета поредна Хонда. Разкажи ми каква Хонда караш и защо караш точно тази Хонда? В момента карам Honda Accord 10-та генерация, модел е от 2018 до 2022 година. Карам Accord, защото може би ляга най-много на стила ми на шофиране и на ползване. А иначе нямам само Акорд, имам и HRV 2015 година, тя е на съпругата ми. При това сме имали FRV, Civic и доста други Honda. Значи тук имаме семейство Honda G. Иначе притежавам и мотоциклет Honda VFR 1200F. Съвсем. Всичко е Honda. Да, от до. Килима в хола Honda ли е? Honda е, да. Че бях част от екипа, ми позволиха и аз да гласувам за най-яката Honda и се надявам моя фаворит да победи. Имаме готовност да обявим победителя за най-яка Honda. Сред доста тежко и изморително преброяване успяхме да стигнем до резултат. Доста хора са гласували и имаме категоричен победител. И това е автомобилът с номер 50. Аплодисменти за номер 50. Собственика на автомобила тук ли е? Може ли да дойде да си получи наградите? Собственика на автомобил с номер 50. Доколкото разбирам, това е трета генерация Прелюд с уникален черен цвят. Черно-лилав цвят.
Някой познава ли го този човек? Добре, явно ще трябва да намерим човека по друг начин, през социалните мрежи. Ще се свържем с него и ще му предадем всички приготвени за него награди от нашите спонсори и съответно и купата, която удостоверява неговата победа в надпреварата за най-яка Honda. Сега продължаваме с другите игри. Дайте ни само малко време да се синхронизираме и действаме. Много хора вече губят търпение и искат да видят нещо интересно и хубаво. Започваме с надпреварата за майсторско шофиране. За това ще помоля да се преместите от тази част, където ще минават автомобилите, за да не стане инцидент. Моля, изберете си някъде някое сенчесто място в ляво или вдясно, далеч от полигона, където ще се надпреварват автомобилите. Имаме записани 9 човека за майсторско шофиране и ще ги изброя поименно, за да могат те да подготвят автомобилите си, да ги докарат тук на старта и един след друг да направят обиколка, след което да започнем и самото състезание. Така, моля на старта тук да се явят следните хора. Александър Тонев, Гергана, 44 номер. Калуян Атанасов, Светлин Великов, Атанас Георгиев, Васил Василев, Левтер Лукджов, Даниел Клинков, извинявам се, Полина Петрова. Това са 9 участника. В майсторското шофиране може да заходите до старта, като излезете от паркинга и веднага в дясно завиете първата възможна отбивка в дясно и отново в дясно, когато стигнете до стадиона. Там е остър завой, но с една-две маневри може да го вземете. Преди малко съобщих, че ще има такава, но правилата тази година са малко по-различни. Имате право на 2 обиколки, като взимаме времето от най-добрата обиколка. Тоест имате право на 2 пъти да преминете през трасето и ние вземаме най-доброто време като решаващо за класирането. Тук елемент паркиране назад. Зигзаг между конусите и влизате в този така наречен квадрат. Трябва да излезнете, като обърнете в квадрата, без да допускате тежки, без да забавяте колчета. Когато има нарушение, някой от нашите мъжади вдига знамето. Тук имате паркиране напред, излизане от клетката, забутаме колчета и спиране на финала. По този начин. Предните гуми преминават, задните остават. Времето на тази демонстрационна обиколка е 46 секунди, точка 12. Това беше за 2026. Имаше хубави коли, хубави жени, скара, много игри и състезания. И освен това, ви очаквам до година.